Въртях се доста време, като паркирам в Алия, че имаше някакъв камион, който се беше повредил, да трябваше да го толват. Но и това приключи. Така, сега ще минем през една сграда, Immigration Building-а. Много ме е позната, че вече веднъж бях там и бях доста се шокирал. Че ми предстояше бъдещето от тази сграда. 101 West Congress. Намира се близко до Chicago Stock Exchange Building, което е точно пред нас. Дали ще минем под нея в момента. Значи днес бяхме на 55-та, бяхме на 94-та, сега сме на 290-та магистрала. Ще ги обиколим всичките. Така. Ето в тази сграда, точно преди месец, се взимаха съдбоносни решения за моето бъдеще. Постоянно има коли. На реката. Времето е чудесно. Още 3 доставки, часът е 12:22. Може би до 2 часа може и да свършим. Това се очертава. Ние пък всекъде сме поела да влизат. Се дават зор. Не. Карайте теория. Това беше даунтаун, но стопите от Чикаго е точно такова. Потребни къщички. И пък изправили. Сега трябва да излезем на Калифорния стрит. Това е станало нещо. Ще влъпнаме. Всяка улица си има нещо като номер. Колко на Уест или колко на Саут Норд Уест. Когато си казват някой номер на къща, и тогава можеш да разбереш как да стигнеш до него. Само по номера. Защото има 2 нулеви улици, перпендикулярни и по тях всичко се води. Така, половин миля до Калифорния. Сега малко газ, ще се пристроя в дясната лента. Скоро е моя екзит. Така, Уестърн. После направям 2 доставки, ще пресеча точно отгоре по тази улица. Това ще бъде след около 30 минути. Това са коли, когато няма трафик. Ако има трафик е помпа до помпа, въобще не се движи. Градския транспорт, хората пътуват. Ето жизнето на Калифорния.
тук е пълно с черни. А те аз чува вече къде ли не са. Собствено навсякъде май. Ето, например, чисти коли. Нита пита веднага, като си на червено, спира и почва да ти ми и предното стъкло. И аз както винаги нямам кеш в мен, не им дам нищо. Ето, бия черна работа. Не, кажи ми сега, това ни прилича на България. Мръсно. Карат трошки. Ето бели газове. Уж ми живеят мизерно, па всички тия чернилки след такива, как върват като пеликани. Едно черно малко добре. Другото всичко е мутанти. And the black neighborhood. Ето, например, Madison 0 North. Това е една от ключовите улици. Ето, например, следващата улица вече е 35 North. И между тези две улици може да се случат от 0 до 35 номера на къщи. И така се ориентираш. Сега следващата ще е още по-голямо число. Вашингтон 100 North. И така лесно става ориентирани. Всичко е в някаква зависимост. Ето над мен пак мина влакчето. Една